фенер. До сега в зеления фенер. За великата цел и отмъщението. Аз съм онзи, който е виновен за всичката смърт и разруха. И за това ще ни помогнеш. Ще се реваншираш. Рейзър на ръба. Харесва ли ти да гледаш това, подлецо? Горд ли си от стореното? Колко точно са червените фенери? И защо преследвате зелените? Отговори ми! Полека, Килуок. Ще потрошиш кораба. Червените те изоставиха, Рейзър. Отказаха се от теб. Заслужават си да им отмъстиш, нали? Помогни ни. Кажи какво знаеш. Мразя червените фенери за онова, което ме накараха да сторя. Но не съм спрял да мразя и зелените фенери. В момента просто ненавиждам повечко хора. Хал Джордан открадна кораба, а вие искате да го наградим, като го направим командир? Папа, ние нямаме избор. Те са единствената ни защита на границата. На такова разстояние можем да направим много малко, за да накажем Джордан. Тогава сме на едно мнение. Екипажа на кораба има задача да събере данни за червените фенери и да предприеме действия, за да забави настъплението им. Макар да сме на едно мнение, аз протестирам. Така, какъв е статуса на червения пръстен? Обезопасен. Секретна стъкленица. Да, пръстена не заема място. За съжаление, Рейзър заема. Какво предлагате за него? Дори и ти знаеш отговора, Хал Джордан. Той трябва да бъде в затвора. Глупци! Заради стореното трябваше да ме унищожат. Не разбирам твоето желание за самоунищожение. Ако някой съжалява за действията си, трябва да ги поправи. Изобщо няма да обсъждам това с компютър. Заповеди? Да, намери ми затвор. Не можем да си позволим да оставим Рейзър дълго в нашата клетка. Граничните фенери използват частни затвори в региона. Мога да изготвя подробен списък. Няма да е необходимо, Ая. Дай нещо наблизо. Ако може, по-гадничко. Определено се е постарала с това да бъде гадничко. Не е толкова зле. Майтапиш ли се? Направо ме побиват тръпки. Сякаш страхът се излъчва от стените. Ужасна, мрачна, влажна дупка пълна с... Паяци! Щях да кажа плахове, но... О! Виж ти, зелени фенери. Мина доста време, откакто пазихме затворник на нашите уважаеми колеги по правосъдие. Явно вие сте началникът. Аз съм Майглом. Ръководя затвора от името на гилдията ни. Изглежда имате нещо за мен. Този подлец тук е Рейзър. Имаме документирани записи на престъпленията му срещу... Напълно убеден съм във вината му. До сега никой не е избягал от затвора ни. Гордея се с това. Но се гордея още повече с възпитателната ни програма. Ще видите, че близо 100% от бившите ни гости никога повече не извършват престъпление. Стига ми! Майглом, сега официално предаваме затворника Рейзър на теб. Един червен фенер по-малко. Но остават още много.